Ето ни пак с трета част от туториала ни на как да се... Нали, как се развие човек в този сервер. И съм с герой, с развитие си герой. Сега ще покажа къде се купуват нещата за 255, като станеш. Още не ми се заради игра. Ето. Намираш айтемите за определения си клас, които не са червени, и просто ги купуваш. В случая за рок с Layers. Но за друг клас си ги избираш сам. Тоест не, за другите класове е същото, което. И си взимаш определеното оръжие за класа. И може направо да ходим в първия дънжън, той е много лесен. Айде. Аз отивам при... там, както се казва първия. Dark Haron Keep. Да. Отиваш тук в началното ми място, при дървото. Lord Barkwood, Teleport Master. И при Custom Race Dungeons. Първия. Аз след малко ще дойда. Добре. Виждаш. Аз направо може сам да го минавам. Той е много лесен и всичко почти може да го убиеш с автоатак. Което е удобно. Реално единствените айтеми, които са ми нужни, са тези от босовете. Които, нали, дръпват по-хубави айтеми от тези от този магазин, който до сега бяхме. Ето той има само 20 живота. И сега на мен Лондон не ми трябва. Тоест, реално нищо не ми трябва, защото аз имам по-хубави неща, но... Доста по-хубави. Да. Но вие си избирате какво ще си вземете. Грешно на високо. Не там ли е пътя? Защо говориш в чата? Разбрах. Досетих се. Ето видях на къде е. Опитах се да убия петчето ти. Ето този бос. Това е ясно за... Почти го уби, готина. Не, винаги когато го удариш остана на едно живот, нали, когато го направиш повече от 16 000. Аз му направих сега 146 000. Те всъщност ще ми направи нещо, ако са вътре. Да. И просто стоиш тук и убиваш тези, които идват. Може и не го да се качиш. Както аз не гледах. Докато на това му се махнеш тук. Да, което е доста досадено нещо. Отзад идват и също е тия.
Филипе, ела. Отзад, от тук идват и тези. От тях... Филипе, ще те спася... О, не, горкия, следва не ме убиха. Да, направо. Те се появяват от въздуха. Тези кристали трябва да изчезнат и да не са на нещата. Или аз съм силен, или аз съм твърде силен, или те са твърде слаби. Или аз съм твърде силен за тях и те са твърде слаби за мен. Добре. Мисля, че просто ти си по-силен от тях. Дадат ми хубави оръжия, а тия са лоши. Здравейте, YouTube. Да ви кажа. Не. Всъщност казах го му в чата. Никой не те чува. Примерно за това оръжие е добро. Аз го ползвах преди да получа много по-силно оръжие. Насам бе, Филип. Идвам. И тук май може да си сложиш манта, да. Първият дънжен е доста лесен. Той си наса. В обикновен сървър не е толкова. Чакай бе, насам има бос. Да, ти нас не речеш. Може да натискате Shift и да виждате дали е по-глубоко. Да. Мисля, че има други видеота, които показват това. Да, ма все пак. Ако някой тъпо си изтеглял, да знае. Тогава... не знам. Това не е най-подходящия начален сервер. Защото тук трябва вече... В смисъл, тук препускаш направо през всичко. Ако искаш да не се налага да... Нали, да минаваш през цялата история много. Между другото, играех месеца в Пандария и си бях платил за един сервер да мога на 20 ниво да играя, но се прецака и по някаква причина ми се... Нали, прецака се нещо. Брат ми пробва да влезе от друг компютър и той се блокира, пък аз не ползвах, не помнех паролата. И да. Направо харесвам. Не, айде да им покажем оня другия път. Да, той е готин, с падането. Струва ли ми се или аз се движа по-бързо? Предполагам, че ми се струва. По принцип, не знам що, имам чувството, че жените, нали, феймо, когато си личен, краката ти се движат по-бързо, когато си мъж по-бавно. Защото фигурите на мъжете в ЛОЛ са по-големи. Големи. И минават същото разстояние и така... Да. Нали. По-големи крачки правят. По-големи и по-бавни. А пък жените по... Аз между другото от инженеринг си го направих вече, когато съм от колана си мога да хвърлям бомба. Готино. Аз забравих да ти трейдна едно нещо.
ще ти увеличи стамината с 20 и спел пауър с 10. Аз между другото си сложих сокети на всички брони. Пък аз си направих летящо килимче. Днеска има Detonation Points. Покажи им откъде да си слагат тя, да трейдват нали нещата. Или ти не взе? Не съм взимал нищо. Покажи. Нищо. Важното е да покажем дънджена. Това не е толкова важно. През дънджена получавате едни айтеми, които не дават никакви статове. Обаче могат да се трейдват в ATR шопове за един такъв айтъм. Купуваш някакъв по-силен айтъм. Само да ти покажа едно нещо, като си направи. После ме уби. Добре. В смисъл, би ме, защото... Да се бия, реално. Не. Сега стой просто да как покажа. Ама аз после не мога да се стелтна. Нещо. Значи, аз от инженеринг направих няколко неща. Това. Вие малко да им че ама стъмва за някакво време. После бомба. После това. Аз е бомбата. Големи бомбата. Чакай. Айде зарежи. Направих едни. Мога да правя такива обувки. Добре, край на първото видео. Това беше само за този дънжен. Ще се видим в следващата част.